Здравейте! Миналия уикенд посетих фестивала на здравето и благоденствието в град Варна. Искам да споделя с вас впечатления и полезни знания, които си записах и научих. Обучението премина с няколко панела. Имаше такива на тема здраве, психология и красота отвътре и отвън. Може би това, което ми направи най-голямо впечатление, беше за връзката между червата и главата. Не знам дали знаете, но червата са нашия втори мозък с над 100 милиона нервни клетки. 95% от серотонина се произвежда там. Тоест, нашия пакет лесно начало е един чудесен начин да поддържаме оптимално здравето на червата. Съдържа храносмилателни ензими, най-алкалната храна на планетата водорасли афа и пробиотици за дебелото и тънките черва. Нарушенията в червата се свързват с когнитивни проблеми и памет, а дисбаланса там ускорява стареенето на кожата чрез възпаление. Има връзка и между чревния и устния микробиом. Тук може да споменем, че е много важно миенето на зъбите вечер. Препоръчвам четката на Aquasource, която е с сменящи си глави, зарежда се от светлината и е създадена по азиатска технология. Тя предотвратява появата на зъбен камък и се грижи за здравето на венците. Нутриционистите и наши лектори Мария Дойнова и Миглена Златанова, от чието представяне бях наистина впечатлена, ни препоръчаха храни, избелващи зъбите и ароматизиращи устната кухина, като круша, тиква, ягода, броколи, целина, портокал и магданоз. Аз лично използвам и коензим Q10 за поддържане на здрави зъби. Друг панел беше за емоционалното хранене и суперхраните, като най-подходяща за поддържане на нервната система храна е афата. Тя съдържа почти цялата Менделеева таблица и многократно е оказвала благоприятно влияние към мен, когато страдам от безсъние, участен пулс или просто трябва да се справя с ежедневния стрес. Желателно е да пием афа при всяко емоционално предизвикателство, ензими с всяко хранене и при по-обилно такова можем да прибавим и куркума комплекс. Част от съветите за справяне с стреса бяха да си правим разходки сред природата, да пием чай, да си запалим ароматна свеж с любим за нас аромат. Да се включваме в общности от хора с сходни интереси, каквато е нашата в Aquasource. Аз винаги се прибирам вкъщи много по-заредена, много ентусиазирана за бъдещите си проекти и цели. Говорихме си за зависимостите и как те са породени от глад за любов и травми, причинени най-вече в семейството. Когато се отнасяме с уважение към другите и чуваме техните нужди, ние можем да предотвратим ред зависимости, като емоционално хранене, зависимост към наркотични вещества и алкохол. Сами виждате, че обхванахме доста теми, но това не е всичко. Суперхрани могат да бъдат базата на красотата. Живеем във време в изобилие на храна, но същевременно клетката ни остава гладна. Към днешна дата смятам, че суперхраните са необходимост в ежедневието ни. Препоръчително е да избягваме захар, сладки изделия, солени храни, газирани и подсладени напитки. Понеже споменах база на красотата, продуктите, които ползвам за красота са колаген и натуралната козметика на Aquasource за суха и мазна кожа с метод Манук. Колагена спомага за извеждането на целулита от тялото в комбинация с вода. Наистина много вода. Мака енергиен коензим също балансират хормоните ми и съответно кожата ми става по-сяйна и мека. Препоръчително е да наблягаме на зеленчуци и плодове, семена, ядки, морски дарове и риби или най-общо казано алкални храни, които да балансират киселеността в стомаха ни. Извън здравето пък имахме много интересна лекция за успешната комуникация с хората от екипите ни. Как трябва да имаме практика в говоренето с хора, за да преодоляваме притесненията си. Да не оставяме чувствата да надделеят, да се стараем да разгадаем езика на тялото на събеседника и да слушаме какво ни споделя той, най-вече да го изслушваме. Да гоним целите си и просто да направим първата крачка към успеха, колкото и малка да е тя. Това за мен бяха важните моменти от събитието. Благодарна съм за нещата, които научих и за хората, с които се запознах. Ако желаете повече информация за изборените продукти, може да се свържете с мен на лично съобщение. Чао!